За шеста поредна година в Разград организират конкурс за зацветяване на градини, дворове и междублокови пространства. Идеята за провеждане на инициативата «Да на красотата» е на Федерацията на жените в Разград. Заместник кмета Галина Георгиева представи шесте категории, в които ще бъдат оценявани участниците. Най-добър балкон на първо място, най-добре поддържане от цветена къща с двор. Трето, най-красиво предблоково пространство. Това е свързано с гражданствеността. От гледна точка на общественото хранение имаме награда за лятна градина, двор на детска градина и училище в областта на образованието и най-добър и красив двор на фирма или юридическо лице. Е шестата поред награда. Всяка една от категориите ще има присъдено първо, второ и трето място. Организаторите съобщиха, че до 15 юни е срока, в който желаещите могат да подават адреси. В края на юни или началото на юли ще бъдат посетени и оценени. Който не е участвал в комисията, няма представа каква красота има в нашите дворови, по нашите балкони, обикаляйки града. Вече за шести път ще обикалям и тук в комисията участва и Петя от Паркстрой и представител на община Разград Таня Трифонова. И всяка година първият етап обхождам и в края на юни или началото на юли. Това са първите нацъфтели, мушката, съкъщчета, красота голяма. Вторият етап за обхождане от комисията ще бъде през септември. Все пак има цветя, които пък се засаждат в по-късен етап. И вторият етап е септември. Някъде по средата на септември отново обикаляме града и по този начин оформяме нашето становище за кои да бъдат наградени. Награждаването на най-добрите участници ще стане в навечерието на Деня на християнското семейство 21 ноември.